Послание на Яков. Яков, слуга на Бога и на Господа Исуса Христа, до 12-те разпръснати племена. Поздрав! Считайте го за пълна радост, братя мои, когато падате в разни изпитания, като знаете, че изпитването на вашата вяра произвежда твърдост, а твърдостта нека извърши делото си съвършено, за да бъдете съвършени и цели, без никакъв недостатък. Но ако на някой от вас не достига мъдрост, нека иска от Бога, който дава щедро на всички, без да укорява, и ще му се даде. Но нека иска с вяра, без да се съмнява ни най-малко, защото който се съмнява, прилича на морски вълни, които се тласкат и блъскат от ветровете. Такъв човек да не мисли, че ще получи нещо от Господа, понеже е колеблив, непостоянен във всичките си пътища. Братът, който е в по-долно състояние, нека се хвали, когато се въздига, а богатият, когато се смирява, понеже ще прецъфти като цвета на тревата, защото слънцето изгрява с изсушителния вятър, тревата изсъхва, цветът й окапва и красотата на изгледа й изчезва, така и богатият ще повехне в пътищата си. Блажен онзи човек, който издържа изпитание, защото като бъде одобрен, ще приеме за венец живота, който Господ е обещал на онези, които го любят. Никой, който се изкушава, да не казва Бог ме изкушава, защото Бог не изкушава от зло и Той никого не изкушава. А който се изкушава, се завлича и подлъгва от собствената си страст. И тогава страстта зачева и ражда грях, а грехът, като се развие напълно, ражда смърт. Не се заблуждавайте, любезни мои братя. Всяко дадено добро и всеки съвършен дар е отгоре и слиза от Отца на светлините, у когото няма изменение или сянка на промяна. От собствената си воля ни е родил чрез Словото на истината, за да бъдем един вид пръв плод на Неговите създания. И тъй, любезни мои братя, нека бъде всеки човек бърз да слуша, бавен да говори и бавен да се гневи, защото човешкият гняв не върши Божията правда. Затова, като отхвърлите всяка нечистота и преливаща злоба, приемете с кротост всъденото слово, което може да спаси душите ви. Бъдете обаче изпълнители на словото, а не само слушатели, да лъжете себе си. Защото ако някой бъде слушател на словото, а не изпълнител, той прилича на човек, който гледа естественото си лице в огледалото. Оглежда се, отива си и завчас забравя какъв е бил. Но който вникне в съвършения закон, закона на свободата и постоянства, той, като не е забравлив слушател, но деятелен изпълнител, ще бъде блажен в дейността си. Ако някой счита себе си за благочестив, а не обуздава езика си, но мами сърцето си, неговото благочестие е суетно. Чисто и непорочно благочестие пред Бога и Отца, ето какво е: да наглежда човек сирачетата и вдовиците в неволята им и да пази себе си неопетнен от света. 2 глава. Братя мои, да не държите вярата на прославения наш Господ Исус Христос с лицеприятие, защото ако влезе в синагогата ви човек с златен пръстен и с хубави дрехи, а влезе и сиромах с оплескани дрехи, и погледнете с почит към онзи, който е с хубавите дрехи, и речете: ти седни тука на добро място, а на сиромаха речете: ти стой там, или седни при нозете ми. Не правите ли различия помежду си и не ставате ли пристрастни съдии? Слушайте, любезни ми братя, не избрали Бог онези, които са сиромаси в светски неща, богати с вяра
и наследници на царството, което е обещал на тези, които го любят. А вие опозорихте сиромаха. Нали богатите ви огнетяват и ви влачат по съдилища? Нали те хулят почтеното име, с което се именувате? Обаче, ако изпълнявате царския закон според писанието, да обичаш ближния си като себе си, добре правите, но ако гледате на лице, грях правите и от закона се осъждате като престъпници. Защото който опази целия закон, а съгреши в едно нещо, бива виновен във всичко, понеже онзи, който е рекал не прелюбодействай, рекал е и не убивай. Тъй, че ако не прелюбодействаш, а пък убиваш, станал си престъпник на закона. Така говорете и така постъпвайте като човеци, които ще бъдат съдени по закона на свободата, защото съдът е немилостив към този, който не е показал милост. Милостта тържествува над съда. Каква полза, братя мои, ако някой казва, че има вяра, а няма дела? Може ли такава вяра да го спаси? Ако някой брат или някоя сестра са голи и останали без ежедневна храна и някой от вас им каже: идете си с мир, дано бъдете стоплени и нахранени, а не им дадете потребното за тялото, каква полза? Така и вярата, ако няма дела, сама по себе си е мъртва. А някой ще рече: ти имаш вяра, но аз имам дела. Ако можеш, покажи ми вярата си без дела, но аз ще ти покажа вярата си от делата си. Ти вярваш, че има само един Бог. Добре правиш. И бесовете вярват и треперят. Обаче искаш ли да познаеш, о суетни човече, че вяра, отделена от дела, е безплодна? Авраам, нашият отец, не оправда ли се чрез дела, като принесе сина си Исаак на жертвеника? Ти виждаш, че вярата действаше заедно с делата му и че от делата се усъвършенства вярата. И изпълни се писанието, което казва: Авраам повярва на Бога и това му се вмени за правда и се нарече Божий приятел. Виждате, че чрез дела се оправдава човек, а не само чрез вяра. Така също и блудницата Раав не се ли оправда чрез дела, когато прие пратениците и ги изпрати бързо през друг път? Защото както тялото, отделено от духа, е мъртво, така и вярата, отделена от дела, е мъртва. 3 глава. Братя мои, не ставайте мнозина учители, като знаете, че ще приемем по-тежко осъждение. Защото всички ние в много неща грешим. А който не греши в говорене, той е съвършен мъж, способен да обуздае и цялото тяло. Ако слагаме юздите в устата на конете, за да ни се покоряват, можем да обръщаме и цялото им тяло. Ето и корабите, макар да са толкова големи и да са тласкани от силните ветрове, пак с твърде малко кормило се обръщат накъдето иска кормчията. Така и езикът е малка част от тялото, но много се хвали. Ето, съвсем малко огън, колко много вещество запалва. И езикът, този цял свят от нечестие, е огън. Между нашите телесни части езикът е, който заразява цялото тяло и запалва всичкия кръг на живота ни. А сам той се запалва от пъкъла, защото всякакъв вид зверове, птици, влечуги и морски животни се укротяват и укротени са били от човечеството, но никой човек не може да укроти езика. Буйно зло е, пълен е със смъртоносна отрова. С него благославяме Господа и Отца и с него кълнем човеците, създадени по Божие подобие. От същите уста излизат благословения и проклятия. Братя мои, това не трябва да бъде така. Изворът пуска ли от същото отверстие сладка вода и горчива? Възможно ли е, братя мои, смокинята да роди маслини
или лозата смокини. Така също не може един извор да дава солена и сладка вода. Кой от вас е мъдър и разумен? Нека показва своите дела чрез добрия си живот, с кротостта на мъдростта. Но ако имате в сърцето си горчива завист и крамолничество, не дейте се хвали, та да лъжите против истината. Това не е мъдрост, която слиза отгоре, но е земна, животинска, бесовска. Защото където има завист и крамолничество, там има бъркотия и всякакво лошо нещо. Но мъдростта, която е отгоре, преди всичко е чиста, после миролюбива, кротка, умолима, пълна с милост и добри плодове, безпристрастна и нелицемерна, а плодът на правдата се сее с мир от 4 глава. Откъде произлизат боеве и откъде крамоли между вас? Не оттам ли от вашите сласти, които воюват в телесните ви части? Вие пожелавате, но нямате, ревнувате и завиждате, но не можете да получите. Карате се и се биете, но нямате, защото не искате. Искате, но не получавате, защото зле искате, за да го разпилявате в сластите си. Прелюбодейци, не знаете ли, че приятелството със света е вражда против Бога? И тъй, който иска да бъде приятел на света, става враг на Бога. Или мислите, че без нужда, казва писанието, че Бог и до завист ревнува за духа, който е вложил да живее в нас. Но той дава една по-голяма благодат, затова казва: Бог на горделивите се противи, а на смирените дава благодат. И тъй, покорявайте се на Бога, но противете се на дявола, и той ще бяга от вас. Приближавайте се до Бога, и ще се приближава и той до вас. Измивайте ръцете си, вие грешни, и очиствайте сърцата си, вие колебливи. Тъжете, ридайте и плачете. Смехът ви нека се обърне в плач и радостта ви в тъга. Смирявайте се пред Господа, и той ще ви възвишава. Не се одумвайте един друг, братя. Който одумва брата или съди брата си, одумва закона и съди закона. А ако съдиш закона, не си изпълнител на закона, но съдия. Само един е законодател и съдия, който може да спаси и да погуби. А ти кой си, че съдиш ближния си? Слушайте сега вие, които казвате: днес или утре ще отидем в еди кой си град. Ще преседим там 1 година, ще търгуваме и ще спечелим. Когато вие не знаете какво ще бъде утре. Що е животът ви? Защото вие сте пара, която за малко се явява и после изчезва. Вместо това, вие трябва да казвате: ако иска Господ, ние ще живеем и ще направим това или онова. Но сега славно ви е да се хвалите. Всяко такова хвалене е зло. И тъй, ако някой знае да прави добро и не го прави, негов грях е.